81 годишен русенец пострада сериозно, след като бе блъснат от лек автомобил на пешеходна пътека. Инцидента стана около 11.30 часа на булевард Цар Освободител, преди кръговото кръстовище до областната дирекция на МВР. По информация от полицията, пешеходът се е пресичал пътното платно от ляво надясно, когато при неизяснени все още обстоятелства е бил блъснат от лек автомобил, управляван от водач на 73 години. Най-вероятно при падането 81 годишният мъж си е ударил главата в бордюра. Той бе транспортиран от екип на спешна помощ в университетската болница, където е настанен в неврохирургия с мозъчно сътресение. Друга линейка откара за преглед и водача на автомобила, който по-късно е бил освободен за домашно лечение. Според русенци, на тази пешеходна пътека трябва да се пресича изключително внимателно, тъй като движението по булеварда е много натоварено, а шофьорите рядко давали предимство. Аз съм водач от толкова години, но съм разочарован, ми спират, карат много бързо. Колко пресечка е само до е там, да направят кръговото, обаче минават много силно. Просто докато тъпи и минават много с голяма скорост и ги помитат. Да. И аз като е сега колата ми е там и се чудя откъде да минавам. Дежурна оперативна група беше на мястото на инцидента, за да извърши оглед. Причините, довели до възникване на пътно-транспортното происшествие, се изясняват.